Колоидните системи са дисперсни системи, при които частици с големина 1 до 1000 нанометра са разпределени в друга среда. Живата материя съществува предимно под формата на колоидни системи. Колоидното сребро, често наричано сребърна вода, е суспензия от фини сребърни частици в дестилирана на вода. Суспензията е хетерогенна дисперсна система, в която дисперсната среда е течна, а дисперсната фаза твърда, неразтворима в дисперсната среда. Да получим колоидно сребро. Наливаме в епруветка 5-6 мл натриев карбонат. Добавяме малко дестилирана вода с пръскалка, за да разредим разтвора. След това 1-2 капки разтвор на сребърен нитрат. Получава се жълтеникав разтвор, съдържащ частици неразтворим сребърен карбонат. Получената система се нагрява леко и внимателно на спиртна лампа. Сребърният карбонат е нестабилен и при нагряване се разлага на дисребърен оксид. Добавяме разтворна глюкоза. Тя служи като редуктор и превръща сребърния оксид в чист метален сребърен прах, колоидно металическо сребро. Този метод е основен за получаване на сребро с висока чистота. С помощта на фенерче изследваме оптичните свойства на получения след реакцията разтвор. За сравнение ще използваме истински разтвор на натриев хлорид. Наблюдаваме опалесценция. Когато светлинните лъчи преминават през колоидни разтвори, те се разсейват от колоидните частици и колоидната система изглежда мътна или облачно бяла. И Тиндалов ефект. При преминаване на светлинен лъч през колоиден разтвор в затъмнено помещение, лъчът се вижда във вид на конус. Чрез този ефект може да се различи колоиден разтвор от истински разтвор. Стабилността на колоидите, способността им да се запази равномерното разпределение на колоидните частици в обема на разтвора, е по-малка от тази на истинските разтвори, но те са сравнително стабилни. Частиците им се утаяват бавно с времето.